Crisco Beats Production. Този специален поздрав е направен от мама Михаела и тати Исус за малката Янка, като казват, че много я обичат. Сладко, как прилича тя на татко. Ах, това дете прекрасно, тя е заводно място. Тя е грация голяма, същата е като мама. Тя е нашата кралица и някой ден ще е певица. Заради теб, Янке, ще се раздавам аз до край. Заради теб да имаш всичко ти, тати ще работи, а мама ще пести. Заради теб, Янке, живота ми превърна в рай. За да сбъдна твоите мечти, тати е ковачка, а мама прави пачка. Като баща си талантливо, от небето благословено, с късмет е родено. Истината да говори, с живота да се бори, всичко да й се получи. Това от мама Михаела ще научи. Заради теб, Янке, ще се раздавам аз до край. Заради теб да имаш всичко ти, тати ще работи, а мама ще пести. Заради теб, Янке, живота ми превърна в рай. За да сбъдна твоите мечти, тати е кобачка, а мама прави баница. Crisco Beats Production.